Тук имам 6 различни израза. И сега можеш да спреш видеото на пауза и да опиташ да пресметнеш стойността на всеки от тези изрази. Приемам, че опита. Сега нека ги решим. Когато видим нещо такова, трябва да си припомним реда на действията. Имаме 2 по 3 на квадрат. И трябва да си припомним, че първото нещо, за което трябва да помислим, са скобите. След това трябва да се погрижим за степените показатели. Идва ред на умножението и делението. Накрая ни интересуват събирането и изваждането. При този пример тук няма скоби. Затова най-напред ще степенуваме. Ще пресмятаме колко е 3 на квадрат. 3 по 3 е 9, така че тук става 2 по 9, което е равно на 18. Сега нека погледнем тук. Този случай е интересен, защото сякаш е същият израз, но сега имаме скоби. Заради тези скоби ще извършим умножението преди степенуването. И така, 2 по 3 ще е 6. И ще повдигнем това на втора степен. 6 по 6 е равно на 36. Нека помислим и за това тук. Пак искаме най-напред да извършим умножението и делението. Така че тук имаме деление. 81 върху 9 е равносилно на 81 делено на 9, което ще е 9. Получава се 1 плюс 5 по 9. Сега целта ни е да извършим умножението преди събирането, така че имаме 5 по 9, което е 45. Тук се получава 1 плюс 45, което разбира се е равно на 46. Сега нека направим това тук. Искаме най-напред да извършим степенуването. Така, 1 на квадрат ще е равно на... Нека тук използвам друг цвят. 1 на квадрат ще е равно на 1. Така че това е равно на 1. И имаме 2 по 4 плюс 1. Какво трябва да направим? Да съберем или да извършим умножението най-напред? Умножението наделява над събирането. Така че най-напред ще умножим 2 по 4. 2 по 4... Е 8, така че ще имаме 8 плюс 1, което ни дава 9. Сега имаме един много подобен израз, но имаме и скоби. Така че това ще ни накара да извършим действието в скобите преди степенуването. Но вътре в скобите има умножение и събиране. И трябва да си спомним, че най-напред извършваме умножението. Така че първо ще умножим 2 по 4, което е 8 плюс 1 на втора степен. 8 плюс 1 е 9, така че това е 9 на втора степен. 9 на квадрат е равно на 9 по 9, което е 81. И имаме още един пример тук, който изглежда много подобен на този, освен факта, че отново имаме скоби, които ще ни накарат да извършим първо събирането. Без скоби най-напред ще извършим умножението и далението, но тук виждаме, че 1 плюс 5 е 6, и след това имаме това 81 върху 9, което е 9, това се опростява до 6 по 9 което разбира се дава 54